Господин Колев, наблюдавахме цифрите и статистиката. Защо наблюдаваме такъв срив, такъв дефицит на чуждестранни инвестиции към нас? Действително, за този период преките чуждестранни инвестиции се задържат на едно ниско ниво, в порядъка на 1 200 000 000 милиона евро. Но последната година, това, което сме изследвали, полугодието на 2018 година, се наблюдава допълнителен спад на размера на тези инвестиции. Те са двукратно по-ниски в сравнение с първото полугодие на 2017 година. Това, което прави впечатление е, че инвестициите, преките чуждестранни инвестиции са предимно за разширение. Единици малко са тези, които са чисто зелени инвестиции, които са най-ценните, най-добрите. Разбира се, тези, които са за разширение, те са вече в резултат на влезли инвестиции, те са също полезни за икономиката, но проблема е, че липсват такива инвестиции на зелено. Продължава така високия дял в структурата на тези преки чуждестранни инвестиции, на инвестициите в недвижими имоти, в търговията, в финансовия сектор, които, разбира се, подобряват бизнес средата, имат своето значение, но не в този размер, както ние очакваме от инвестициите в дялов капитал, за разширение и особено на зелените инвестиции. Преките чуждестранни инвестиции са лакмус индикатора за бизнес средата, за инвестиционната и бизнес среда. Страната ни се нуждае от тях и показател за това е, че примерно експортната листа. Това, което се наблюдава последните години, е именно в резултат на преките чуждестранни инвестиции, то в сектори като електротехническа промишленост, машиностроене. В резултат на тези инвестиции вече доминиращо място в експортната листа вземат именно тези отрасли. Това, което ние целим от години, да се повиши дела на стоките с по-висока степен на преработка, с по-висока добавена стойност, каквито са именно тези отрасли, за сметка на добивните отрасли. Знаете, че медта, електролитна, неелектролитна мед, медните пръти и производните доминираха в експортната листа. Сега обратното, електротехническата промишленост е водеща и това са предимно фирми, в които има значителни по размер преки чуждестранни инвестиции. Все пак те са недостатъчни и причината е преди всичко според нашите членове и според тези инвеститори, които идват в стопанска камера и тези, които вече са се настанили в страната и имат намерение да се разширяват, са преди всичко в работната ръка. Липсата на работна ръка, както квалифицирана, така и неквалифицирана работна ръка, проблеми с инфраструктурата, проблеми с свързването с мрежови оператори. Изисква се много време, много усилия, също и средства за свързване към тези оператори. Затова, разбира се, се предприяха някои действия, но се оказва, че проблема е в самите общини, в някои фундаментални закони, като закона за устройство на територията. Оттам идват основно забавянията. Има проблеми според потенциалните, вече настанили се преки чуждестранни инвеститори, по отношение на правораздавателната система, по отношение на процедурите по несъстоятелност. При нас са твърде дълги. Средната процедура изисква над 3,5 години за провеждане на една процедура. Всъщност през този период активите остават замразени, те не носят доход и в същото време кредиторите не могат да си съберат вземанията. Проблем е също между фирмената задлъжнялост, която не дава възможност така за дългосрочен растеж. И поверигата се предава и на новонастанилите се преки чуждестранни инвеститори. Този размер на междуфирмената задлъжнялост остава относително висок и особено тази част, която е просрочена. Тоест, произведена стоката услугата, предадена е в срок, но няма плащане в предварително
договорения срок. И по тази верига тази междуфирмена задлъжнялост препятства така устойчивите темпове на икономически растеж. Разбира се, проблем е контактите с администрацията, публичните услуги, недостатъчно електронизирани и от тук следствие на това и на бюрокрацията, корупцията, която съществува в отношенията с администрацията. Какъв е процентът приблизително на преките чуждестранни инвестиции спрямо брутния вътрешен продукт на страната? Вижте, има така едно виждане, че добре е този размер на преки чуждестранни инвестиции да бъде около 10% от брутния вътрешен продукт на всяка една страна, включително и на България. 10% означава 10 милиарда лева или 5 милиарда евро. Не е добре да са повече от тези 10% от брутния вътрешен продукт, тъй като те ще доминират над местното производство, ще го конкурират. Разбира се, това са относителни величини, а в същото време не е добре да са по-ниски, тъй като се губи този ефект на друга корпоративна култура, на създаване на веригите за доставки, на поръчки за местни фирми. При нас се оказва, че те са далеч по-малко от тези 10%. 10% са 5 милиарда евро. При нас последно се задържат около милиард, милиард и 200 милиона евро. Тоест, пъти по-малко. Недостатъчни, да, от тази приблизителна цифра, така като съотношение към брутния вътрешен продукт. Това съотношение е известно така като понятие, като интензитет на чуждестранните инвестиции, т.е. на единица брутен вътрешен продукт, какъв капацитет за акумулиране съществува в икономиката. Ако сравним с другите страни в региона, тъй като инвестиционният интерес общо взето така регионален, ще видим, че ние изпреварваме, по-добре стоим в сравнение с Румъния, в сравнение с Гърция, включително и Турция. Тоест, това е капацитета за привличане на преки чуждестранни инвестиции към единица брутен вътрешен продукт. Но в същото време, ако се върнем така 3-4 години назад, ще видим, че тази разлика с Румъния е била двукратно в полза на България. Тоест, два пъти по-висока интензивност сме имали. Тази интензивност в момента е с проценти по-добра. Румънците ни настигат или ние изоставаме? Или румънците ни настигат, или ние изоставаме, но всъщност тази разлика е в наша вреда. Ако сравним и с Сърбия, примерно, там ще видим, че доста по-добре стоят от нас. Последните години този интензитет е в пъти по-висок от този на България, въпреки че Сърбия не е в Европейския съюз. В Хърватия също стоят нещата по-добре. По-добра така акумулираща способност. Въпрос на политика, на способности, на възможности за привличане на такива инвестиции. Сега, разбира се, стои въпрос откъде можем да привличаме инвестиции. Един потенциален така източник може би ще бъде и Турция, в резултат на известна нестабилност, както примерно в Гърция се случиха нещата по време на кризата там. Една част може би ще преместят бизнеса си в България. Но основният проблем е подобряване на бизнес средата, регулациите за бизнеса, упростяване, електронизация на обмена, една предсказуема, предвидима среда. И тук, когато говорим за средата, и можем да дадем един пример. Примерно сега в момента Булгаргаз дава новите договори за доставка на газ. Август месец се подписват. Условията там са утежнени за бизнеса. Значи, от една страна цената на газа да я оставим, тя има някакви обективни така причини да нараства, но от друга страна условията за предоставане на тази публична услуга също се влошават. Това, което предлага монополиста при доставката на природен газ е вече
утежняване, в смисъл на двукратно увеличение на санкцията за заявен, но не използван природен газ от 10 на 20% от стойността на този газ. В същото време възможността за вариране по отношение на доставки, които не са заявени, също пада двукратно, което така обрича фирмите на общо взето на фалит. Става просто за малките и средни фирми.